Ексклузивен разказ за пияния шофьор, хванат зад волана, забележете, с близо 6 промила алкохол и положителна проба за наркотици. Шофьорът има 21 нарушения на пътя от 2004 година до сега, като 4 пъти за този период му отнемано свидетелството за управление на автомобил. Как отново си го е върнал, остава загадка за всички нас. Вчера сутринта, докато пътувахме за работа по пътя за София, виждаме пред нас син автомобил, който се ударя в един джип. Не спира на происшествието, тръгва да бяга и ние го проследваме. Виждаше се наляво, надясно, гумата му изфръкна, пак не спира, продължаваше и така го отбихме леко по леко в аварийната лента, да не направи някоя друга бела. Отивам да го видя какво се случва, отварям вратата, той е видимо пиян. Аз когато го спрях в аварийната лента, той ме помоли дали ще може да му смениме гумата, защото трябва да стигне до Перник. Аз му казах, че не може да му помогнем, но той пак свали гумата и остави до колата. Аз обадих на 112, повиках патрука и изчаках патруката да дойде да го вземе. Той иска да му се смени гумата, за да продължи и да избяга, ако дойде полиция, нали така? Да, даже не ме помоли да не звъним на полицията. Аз му казах, че не съм се обадил на полицията, съм викнал пътна помощ да му помогне да се товари колата.